Приключи вторият сезон на археологическите проучвания при крепостта Баба Вида в Видин. Резултатите потвърждават наблюденията ни от предходната година и обогатяват познанията ни за историческото минало на Видин в един период, в който общо взето не е имало достатъчно информация, подчерта научния ръководител на обекта, доктор Ваня Ставрева, уредник в отдел археология на Регионалния исторически музей в Видин. Разширихме миналогодишния сондаж с още 25 квадратни метра и както очаквахме, каменния зид, който разкрихме миналата година, продължава, като той е ориентиран югозапад, североизток, широк е около 1,80 м, с много дълбок фундамент, сериозно фортификационно съоръжение, което на база на стратиграфията и на находките към този момент смятаме, че е построено между 4 и между 6 век, т.е. в ранновизантийския период. Хубавото тази година е, че успяхме да намерим един, както ние го наричаме, пожар на място на постройка, вероятно паянтова, защото нямаме все още основи, която по керамичния материал се отнася към 14 век. Нещо, което е много ценно за средновековната история на Видин и Второто българско царство. Разкопките разкриват неизвестна досега фортификация. Все още обаче не може да се каже дали това е крепостна стена или част от кула. Имаме една сигурна стратиграфска ситуация от вътрешната страна на зида, която показва, че има пласт от 4 век и градежа е стъпил върху него. Тоест, със сигурност той е направен след 4 век, а като говорим като крайна дата на строителство, това е 6 век, защото пък около субструкцията, материалите, които се съдържат в седимента, са изключително и само от 6 век. Тоест след 4 и до 6 век или през самия 6 век е построена тази фортификация. Това, което може да се каже, че със сигурност през османския период това съоръжение вече не се е използвало, било е запълнено с пръст. Понеже точно извън стените намираме доста мощен османски пласт, вътре за стените липсва такъв. И друго, което мога и аз да допълня е, че това съоръжение е нещо абсолютно ново за историята на града. И в този смисъл от града на трите крепости вече можем да се наречем града на 4-те крепости. До сега нямахме византийско съоръжение. Все още не можем да кажем дали е крепостна стена или част от кула, защото може и да е по-голяма кула. За сега това, което разкрихме, общата дължина е 6 метра и 10 сантиметра, върви в права линия, широка е около 1,80 м, т.е. доста мощна, но в същото време коренно се различава от градежите на антична Бонония. Всички знаете, че там и стените са много по-масивни и начинът на строителство е доста по-различно. По време на проучванията археолозите се натъкват и на ценни находки. Тая година в общи линии сме щастливи, защото на стерилно ниво намерихме 2 монети на Констанс II, който е един от синовете на Константин Велики, и тези монети ни бяха изключително ценна находка, защото те датират точно 4 век, рано-византийското крепостно съоръжение. Аз не се наемам. Миналата година беше кула, но за сега тепърва ще видим какво ще излезе. Още повече тук никой не очакваше, включително и ние, да излезе нещо. Тези монети са датиращи началото на това крепостно съоръжение и най-интересно, че те са отсечени в монетарната Сисия, която през 4 век произвежда огромно количество монети, които циркулират в Дунавския регион. Тази монетарница се намира в Хърватия, на около 60 км от Загреб, и тя функционира от
средата на 3 век, от времето на император Галиен до 5 век включително. Този период е изключително богат на такива монети, които са циркулирали по нашите земи, разказва археологът и нумизмат Фюнера Филипова. Констанций II и Констант, неговия брат, те са трима братя от втората съпруга на Константин Велики, провеждат и една монетна реформа и тези монети са отсечени точно след монетната реформа, т.е. след 1346 година. Най-интересно за мен и за вас вероятно е, че на реверса на тези монети пише Fel Temp Reparatio, което значи възстановяване на хубавите времена. Т.е. те имат самочувствието вече, че има една нова империя, създават една нова империя или щастливите дни започват от днес. Защото до този период империята преживява много голяма криза. Това е най-често употребявания тип монети. Останалите монети са преди всичко имитация на византийските императори от династията на Комнените. Казвам имитации или поддържания, защото тези монети се отличават от оригиналните монети. Те са по-схематични, с по-различно тегло. Освен това, иконографията е доста объркваща понякога. Така че те са от малкия модул. Има много видове модули, много видове типове от тези монети. Нашите са от най-малкия модул, които най-трудно се идентифицират. Освен това, те са рязани. Предстои да се направи по-точна идентификация, след като монетите се почистят окончателно, допълва Филипова. Голямо количество керамика, около 30-40 чугунени гюета, артефакти от бронз, от желязо, от кост, от олово, от стъкло. Малка площ, но изключително информативна. Средствата за разкопките в размер на 7700 евро са отпуснати от община Видин с решение на местния парламент. Надяваме се на година да продължим, защото си струва по много причини, не само от научна гледна точка, а това нещо ще може да се експонира и посетителите на Баба Вида да го виждат и него. За нас като община е много важно да покажем колкото се може повече от видинската история. И още в началото, когато ни убеждаваха, че тук ще излезе нещо интересно, тогава нищо не се знаеше, само се очакваше. Всъщност се потвърждава, че експертите от нашия музей са добри експерти, защото успяха да улучат това, което го казват и най-вероятно ще продължат с разкопките. Аз благодаря и на госпожа Борисова, която също винаги ни е подкрепила, защото господин Дончев е заместник-кмет по финансите, но госпожа Борисова като наш ресорен заместник-кмет, когато сме търсили помощ, винаги сме я получавали, за което благодарим. Видин е град на богата история и се радвам, че има хора, колеги от регионални исторически музеи, като госпожа Ставрева, като нейните колеги, бивши и настоящи, които милеят за историята и искат да я покажем на света. Това върви само, това може да ни подскаже само едно единствено нещо, че ние се надяваме чрез повечето исторически обекти да очакваме повече туристи. Сега е времето да покажем Видин на света. С всяко следващо археологическо проучване Видин разкрива нови страници от своето минало, а екипът на Регионалния исторически музей се надява разкопките край Баба Вида да продължат и през следващата година.